Наличен е, вече може да бъде закупен VX0590 мини шлайфа с 550 ватов мотор до 15 000 оборота, комплект пристига при вас с всичките тези консумативи и естествено при нас можете да получите винаги съдействие какви други консумативи са подходящи за вашия случай, за вашия обект и какво можем да ви препоръчаме, кое става и кое не става за тази машинка. Винаги сме на среща в eMaestro, за да ви помогнем и да ви консултираме най-вече, тъй като основната ни работа е да ви консултираме, а не просто да ви продаваме. Вие сте го виждали вече този мини шлайф, който е стандартен като изработка и като визия, добре познат модел. Разликата само е, че този е 550 вата. Предишния беше 350, този вече е 550. Като сравнение ви давам, че Proxona, който като изработка е изключителен, но е с 100 ватов мотор. Въпреки всичко, ние нямаме изгорели инструменти толкова много. Мога да ги преброя на пръстите си, да не кажа два. Този инструмент е с много по-мощен мотор и идва в комплект към вас с повече неща. Тоест имате един предпазител, който предпазител вие да не ви пръска вода, когато си охлаждате консумативите. Той си идва в куфър с всичко, удобно, добре и идва с малко консумативи. Малко, доста. Тези ключета са ясни. Имате диамантени падове, 2 50-ки, 2 стотици и една 200, една 100. Така. Имате 5 мини диска от ето тези, които са на 1 мм дебелина, които са за много финни, прецизни срязове и с тях можете да си правите всички дребни неща, които са ви интересни. Имате два диска за метал и имате един държач, който иначе продаваме отделно за другите машинки. Ето ги и другите неща. Този държач ви е за падовете. Ето го и него. Регулируеми са му оборотите. Ето го. На скорости е 550 вата до 15 000 оборота в минута. Моделът можете да видите VX0590. Така може да го намерите и в сайта emaestro.com, за да можете да си го купите сега от там или на място тук в магазина. Пускаме машинката.